Готови ли сте? Чакай, каскадьон е първи. Първи не е готов, е после. Ма чакай да свърши, после ви. Трябва да се засилваш, човек. Добре си. Айде си. Айде, Саше! Ето да подържиш малко, да стане като филмче заедно, без да ги подкъсвай. Не, ама. Ама си мой. Охо! Аз ще хвана, давай! Готов? Давай, да. Мислех се да те хвана, ама те притесних. Айде, спирай вече. От кой го спирам? От Румяното Червинов.